I want to stay here with you under sunny skies, looking in your big brown eyes. Time goes by, but my heart stays true. За мен и моя съпруг е изключително важно нашите три деца да растат в хармонична и спокойна семейна среда. Ние много обичаме да се веселим заедно, да пеем, да танцуваме, да се забавляваме, да играем. Също така, много важно е за нас да се умеем да изградим с тях здрави и стабилни взаимоотношения още от най-ранната им детска възраст. И не на последно място, за нас е важно тяхното здраве и по-специално с какво се хранят. За Nancom Fortis за първи път разбрахме от нашата педиатърка, когато се наложи да дохранваме нашето първо дете Стефан. Разбира се, останахме изключително доволни, защото го предпази от евентуални алергични реакции, също така му помогна за рефлукса, който той имаше. И не на последно място, той се наслаждаваше на вкуса му, защото го пи до 3 годишната си възраст. Така че препоръчваме го на всички родители и на техните скъпоценни съкровища.